семейството ти къде е? Твоето семейство? Сегашното ми семейство... Сега имаш трето семейство, нали? Стига да не ги казвай тези неща. Изпуснах се, бе, Божка. Какво направя? Да, наистина, сега жена ми, ние чакаме дете, между другото, на 24-ти здраве живот да се роди. И живееме в България, естествено пътуваме много, в момента не може да пътуваме. Българка ли е, Божка? Да. Трети път майка и баща е българска. А кажи ли за твоята партия? Разкажи ни за нея. Сега. Значи партията, тя е Другата България. За нея може повече да се научи в другаtabългария.bg, в интернет. Ние сме основно партия, ситуирана от българи, живеещи в чужбина. И много хора, както и ти ми зададе въпроса, защо това е направено. И аз казвам, отговор е следния. Като ти шият костюм, нали ти взимат мярка? По тази логика, като правят едни закони в България, които касаят нас, които живеем в чужбина, защото аз се причислявам към това съсловие, и закони, които касаят нашите родители в България, трябва да ни питат за нашето мнение. Още повече, че голяма част от финансовия ресурс влиза от чужбина. Така че трябва да имаме наше присъствие в българския парламент и най-малкото да ни се чува думата. Между другото, това не е нищо ново. Има го в много държави, в Италия, в Португалия, в Хърватска. Само че ако чакаме нашите парламентаристи да гласуват, да има възможност да има депутати... Тях не ги интересуват българите в България, така му ли българите в чужбина, емигрантите? И за това именно поехме инициативата. За да не ги чакаме тях, поехме инициативата, направихме партия и участваме на 5 юли. На 5 юли ще участвате ли? Да, участваме на 5 юли на парламентарните избори. А колко българи има общо в чужбина? 3,5 милиона, от които 1,5 милиона имат гласоподавателни права. Супер. Много са. А колко гласуват всъщност? Виж, не е важно какво те питам, важно е какво ти отговарям. Значи, ако ни дадат възможност на тези хора да гласуват, те няма как да гласуват. А не всички имат възможност ли? Не, те имат възможност, но условията са различни. Ако нямат урни, знаете, тук правят всякакви възможни препятствия, да не се организират секции по местоживеене. Там разстоянията не са като Цариградско шосе до центъра, са от тук до Пловдив. И ако нямат възможните условия, няма как да гласуват. Ние затова се борихме и за електронното гласуване. Не го въведеха, така че това е положението. Трудно е. Трудно е. Защо ти се занимава с това всъщност? Ами виж, лично аз, това ми е хоби, но така като хоби се занимавам и сериозно с него, тъй като хората, които представлявам или които ме избраха, те искат да имат своето представителство в парламента. Аз между другото дори не съм и кандидат за депутата, защото двойно гражданство. Ти нямаш и нужда от това да вземаш политика за пари, защото си имаш бизнес. Имам си бизнес, но хората, които са ме ангажирали, казвам, това е емиграцията, ми го налага да го правя. И аз съм отговорен човек, като съм поел ангажимент, ще го направя. Добре, каква е основната разлика между нашите и чужите политици? Каква е основната разлика? Някои от чужите ходят като мене без чорапи. А нашите ходят с хавлиени? Не, някои от нашите ходят с хавлиени бели. Аз си бях взел едни хавлиени бели, обаче един приятел вика, ще ходя до парламента и понеже е юниформ, трябва да има бели. И му бях служил. И аз съм без чорапи. Ай, сега, каква е тая, ми кажи, това съвпадение? И ти ще ставаш политичка. Това е. Стига политичка, да ми вече са бъшката по штуре. Не се забравям Тогава защо постоянно ме наричаш политик? Ами вас е... Ще почнеш работа в СКАТ, 4 години ти викаме в женски род, сега не мога да привикна. Извинявай. Ти с кои политици си близък от българите? Познавам много, почти всички. Почти всички познавам. Близък, трудно мога да се кажа, тъй като човек си избира приятелите, би трябвало да може да си избира и политиците. Какви са приятели? Какви приятели ти останаха в България? Имаш ли всъщност приятелите? Ето, Катето е от тях. Не се хвали много с това, защото тя е... Не е кой знае какво. На Катето братовчетко. Да, на Катето братовчетко. С нея ли беше гадже бъж? Не мога да се сета. С Валя, моята приятелка. Горанова е приятел. Софелчето. Много приятели. Ние сме голяма компания били на времето. Стара София е така. Добре, а
как ги виждаш нещата? Кога българите ще живеят нормално и няма да искат да се махнат от България? Това е много трудно. Най-малкото трябва да има вече, когато се създадат реални условия, за да живеят добре в България. Защото ако едно време ние напускахме поради политически причини, сега хората напускат поради икономически причини. В търсене на нещо по-добро. Просто трябва да имат добър климат, за да живеят в България. Това е истина. Дано това се случи един ден. Разбрах, че си ми донесъл подарък. Винаги мисли за подаръците. Ей! Ами защото го виждам и вади очите подаръка просто. Сега, какво искаш, Кате? Ти пък винаги сте било яд, че само аз имам подарък. Какво е това, Божидаре? Сега, това е нещо много специално. Да. Нали знаеш, че моят род е македонски? Да. Това е един бежански месал, който е на 100 години. На 100 години. Да го видим. Това са го... Да обясним какво е месал. Месал е, това е кърпа, която са давали на бежанците. Знаеш, че България е фабрика за емигранти. Македония също. И това са го давали на бежанците, в него са си завивали хляба, когато напускат родината, и са им давали здравец с червен конец против уроки. Да не го изпращаме на силка сега. Леле, Васе, това да не е някакъв знак. Къде ще ходиш? Не ти го давам, за да те изпращам. По-хубаво да веселиш публиката в България, но това е един много сериозен символ и е символ на българската емиграция, защото 3 милиона не са малко. Наистина. Много ти благодаря. Благодаря ти, че беше мой гост. Беше много приятно да разговарям с теб. Скъпи приятели, нека изпратите с аплодисменти нашия приятел Божидар Томалевски! Така. Имам си здравец, имам си и кърпата. Дами и господа, аз знам какво може да разтопи и емигрантите, и тези, които никога не са напускали пределите на родината. Това е българският фолклор. Ще слушаме народна музика за народни хора веднага след рекламите.